Здравейте хора, аз съм Жоро от канала MLS и днес ще си говорим за 10 най-опасни животни, които можете да срещнете, плюс малко бонус идеи как, ако случайно се срещнете в дивата природа с тези животни, как да избегнете ухапване или сигурна смърт. Така че изгледайте цялото видео, предполагам, че ви е много интересно. В този канал, ако не сте все още абонати, ви предлагам да се абонирате, ще има много интересни клипчета като това, не само класации, но и различни гейминг видеа на игрите, които играя, както и клипчета с моето бебе. Така че, ако все още не сте се абонирали, абонирайте се. А сега да скачаме в видеото. Номер 10. Големите котки. Най-опасни за човека от големите котки са африканския лъв и индийския тигър. Тигрите са убили най-много хора от всички котки, особено в области, където хората се намесват в заобикалящата ги среда. Повечето лъвове и тигри, нападащи хора, са стари и с няколко изпаднали зъби, което им пречи да гонят и да хващат жертвите си. Повечето тигри, нападащи хора, са в Индия, а лъвовете в Африка. Ако те застигне лошия късмет да се изправиш очи в очи с тигър, следвай тези съвети, за да не те нападне. Гледай го право в очите, без да отклоняваш поглед. Изкрещи високо, за да го объркаш. Опитай да изглеждаш мощен и заплашителен. Във всеки случай не бягай и не клякай надолу, тъй като това ще го провокира. Номер 9. Мечки. Някои видове мечки, като полярната и кафявата, са опасни за хората. Особено в области, където хората са привикнали с присъствието им. Всички мечки са особено силни и могат да убиват с ногти и зъби, но повечето са срамежливи и бягат от хората. Най-опасният момент да се натъкнеш на мечка е да изненадаш или да я срещнеш с мечетата й. За да не те нападнат в област, която има мечки, ходи и бъди шумен, доколкото ти е възможно, за да разбере мечката къде си. Ако си на къмпинг, остави храната на поне 20 метра от лагера за предпочитане висяща на дърво. Никога не бягай от мечка и ако я срещнеш, се отдалечи бавно и с решителна походка. Ако те нападне, свий се така, за да предпазиш важните си органи и се престори на мъртъв. Номер 8. Акули. Акулите са от типа животни, от които хората се страхуват най-много. Причината навярно са филмите и защото водата не е естествената си среда, а и няма нищо по-плашещо от чудовище, което може да те сгриска за обяд. Въпреки това, от 360 вида акули, само 4 са наистина опасни. Те са бичата акула, бялата акула, тигровата акула и океанската дългокрила акула. Акулите обикновено ни атакуват случайно, понеже ни бъркат с тюлени. Някои акули, като бялата, са много любопитни и пробват нещата във водата, като ги захапват, а охапването може да е фатално поради тяхната големина. По-вероятно е да умреш, ако ти падне кокосов огрев на главата или да те удари гръм, отколкото да те нападне акула. Но ако това ти се случи, може да направиш няколко неща, които да увеличат шансовете ти за оцеляване. Направи се, че да изглеждаш по-голям и се изправи във водата, стой спокоен и заплувай към брега. Ако те нападне акула, удари я по носа и очите и се опитай да излезеш от водата възможно най-бързо, но най-добре е да не плуваш на места, където има риск да срещнеш акули, разбира се. Номер 7. Медузи. Има много видове медузи, около 2000, от тях само 100 са опасни за хората. Когато попаднеш в техните пипала, може да изпиташ голяма болка, парализа или дори сърдечен пристъп. Понеже медузите нямат мозък, те никога не я ожилват нарочно. Най-опасната медуза е Ируканджи. Най-лесният начин да избегнеш медузите е да не плуваш на местата, където ги има, или да носиш защитен екип. Ако те ожили медуза, намажи мястото с ябълков оцет. Ако не разполагаш с такъв, уринирай върху ухапаното място. И бързо, естествено, потърси медицинска помощ. Номер 6. Крокодили. Има 12 вида крокодили, 3 от които са най-опасните. Това са соленоводен крокодил, нилския крокодил и северноамериканският крокодил. Крокодилите живеят в Америка, Африка и Австралия. Соленоводните крокодили са най-опасните и живеят както в реките, така и в моретата. Крокодилите убиват жертвата си, като ги изграбчват, потапят ги под водата и ги завъртат, за да започнат да късат месото. Нападенията на крокодили са в повечето случаи смъртоносни. Ако посещаваш Австралия, избягвай да плуваш в потоци, езера, водни басейни или реки и в близост до морето. Ако си на къмпинг, постави палатката си поне 70 метра под водата и не пълни контейнери с вода на едно и също място. Не подценявай тези животни, защото те могат да бъдат много бързи и ако не ги виждаш, това не означава, че не са там. Те са майстори на прикриването. Номер 5. Слонове. Въпреки че слоновете изглеждат мили и любезни, те са най-опасните животни в Европа. Могат да стъпчат всяко живо същество и са крайно непредсказуеми. Нападат без никакво предупреждение. Поради различни причини слоновете изпадат в ярост и нападат селища, убивайки хора, които са познавали от 20 години. Винаги бъди внимателен, когато са около теб и не ги предизвиквай. Ако срещнеш слон в джунглата, веднага избягай. Ако те нападне, се престори на мъртъв и се надявай да те остави на мира. Номер 4. Пчели. В повечето случаи е безопасно да си около пчели или оси, дори да са много, но внимавай да не ги раздразниш. Много хора умират от оживване на пчели всяка година, защото оживванията могат да причинят шок или сърдечен пристъп.
Не дразни пчелите и ако наистина те нападат, опитай се да избягаш, вървейки в права линия. Пчелите са бавни и ти можеш да избягаш от тях. Скри се в къща или палатка. Не се гмуркай под вода, защото пчелите отново ще те атакуват, щом се покажеш. Тяхната упоритост продължава до 10 часа. Не чичай към други хора, защото ще нападнат и тях. Номер 3. Хипопотами. Всички казват, че хипопотамите са най-опасните животински видове в Африка. Въпреки че изглеждат бавни и мили, те са много агресивни и ожесточено защитават територията си. Нападат дори и лодки, понеже имат голяма уста, могат да ти оставят озашаващи белези, ако имаш късмета все пак да избягаш. Склонни са и на канибализъм между тях. И избягвай водите, населени с хипопотами. Ако си в лодка и забележиш хипопотам, веднага се върни на брега. Номер 2. Змии. Повече от 450 видове змии са отровни и способни да убият човек. Обикновено те атакуват, ако ги изненадаш. Когато змията те охапе, отровата започва да се разпространява по цялото ти тяло, унищожавайки органи и кръвни клетки. Може да причини сърдечна недостатъчност. Ето няколко съвета, които могат да ни спасят от змии. Върви много шумно в области, където има отровни змии, за да разберат, че си там. Носи подходящи обувки и панталони, защото могат да те предпазят от охапването. Ако ще спиш в палатка, затвори хубаво, защото змиите обичат да отиват на топли места. Ако те охапе змия, незабавно потърси лекарска помощ. И номер 1, това са комарите. Вярвай или не, но комарите са най-опасните животни на нашата планета, въпреки че ги усещаш само ако те охапят. Няколко милиона души умират от малария всяка година. Освен маларията, комарите пренасят болести като заразната тропическа треска, нематодоза и жълта треска. Трудно се защитаваш от комари, защото ги усещаш само когато те охапят. Най-ефикасната защита от тях са предпазни мрежи, инсектициди и заселване на колонии от морски кончета, хранещи се с комари. Както и да е, комарите са малка неприятност в Европа, но са голям риск в развиващите се страни. Това беше нашата класация на топ 10 животински видове, които са най-опасни за живота, както и нашите съвети, които могат да те предпазят от тези животни, как можеш да се спасиш, ако имаш среща с тях. Ако това клипче ти е харесало, не забравяй да се абонираш, да оставиш коментар, да удариш един лайк и да споделиш нашето видео в социалните мрежи заедно с приятелите си, за да могат и те да го гледат. Нашия канал е бързо развиващ се, вече сме над 3000 човека и продължаваме да се увеличаваме, което хипер много ме радва и ме мотивира да правя все нови клипчета. Така че в коментарите, ако имаш някаква идея каква класация да направя следващо или какво клипче би ти било интересно да гледаш, остави коментар, ще се опитам да отговоря на всички, както и да изпълня вашите желания за нови клипчета. Така че ще се видим отново в следващото видео. Аз съм Жоро. Чао!